Представяме ви рибите, които ловихме с продуктите на Barf & Line. Едни от които са рибна гранула трислойна, царевична гранула червена магия, адитив, още една рибна гранула. Това всичкото се го заляхме с адитива на Barf & Line. Спайс, Робен Ред. Залагаме на също на Dudy Bites критично балансирани лафтари, също които са от Barf & Line. Рибите са много трудни, но храната сработи и продуктите дадоха резултати.